за днешната ни среща са много красивите и хубави песни, които Ана Борисова представя за ефира на Фолклор ТВ. Ще ни разкажеш ли малко повече за две от тях, които нашите зрители виждат? Божана и Имала баба едно момиче. Какви са тези песни? Едната е, може би са коренно противоположни, едната е авторска, другата пък народна. Да, текст и музика народни. Песента Божана направих в колаборация с Краси Кондов. Още през 2015 година я записахме тази песен, но така и до сега не я реализирах. Дошъл и е просто сега моментът да я направим. Песента е историческа. Тя е по легендата за Божана Девойка, която повежда по времето на робството болярите от Търново и ги прекарва през Балкана и заедно стигат до мястото, където днес е Боженци. Именно поради тази причина и избрахме и терена Боженци за нашите снимки и първото представяне на Божана да бъде именно в Боженци, защото според легендата именно Божана и нейният брат Трапеско, който пък се заселва в селото преди Боженци, Трапесковци го кръщават него и всъщност идеята е, че в чисто исторически план ние оживяваме традицията чрез тази песен. Краси Кондов направи